Здравейте! Преди да почна да говоря, бих казал, всеки, който е русофоб и всеки, който е против войната в Украйна, може свободно да скипне това видео. Не го съдя, просто му казвам, че няма да говоря нищо приятно за него, така че съвсем няма да му сърда, ако скипне това видео. Омръзна ми да виждам в YouTube, Instagram, TikTok, по новините, как само украинци умират. Как само евреи в ивицата Газа и Палестина умират само евреи. Умират руснаци. Много руснаци. Умират палестинци. Умират иранци. Обаче никой не говори за това. Защо? Те да не би да са по-малко хора от нас. Демокрацията казва, че всички хора сме еднакви. Обаче, някои хора са по-еднакви, имат повече права от други, което не е демокрация. Говоря за Америка и за Европа. Да, умират украинци. Да, умират и израелци, т.е. евреи. Но всички хора сме еднакви и трябва да се говори всъщност кои умират. Защото това не е правилно. Не е правилно да се казва, че винаги Русия е виновната. Винаги Русия е виновна за всичко. Винаги Руската федерация е зла, Путин е окупатор, Хитлер и всякакво такова, което реално които са абсолютни глупости. Защото Владимир Путин е всичко друго, но не окупатор и не фашист. Особено фашист. Защото Владимир Владимирович Путин е син на родители, които са живели по време на Втората световна война и са видели адът на войната, адът причинен от фашистите, които за малко да убият майка му и баща му. Така че Путин е всичко друго, само не и фашист. И нека да се разберем нещо. Да, аз се подкрепям войната като средство за саморазбиране, така да се каже. Това не е нормално и не трябва да бъде толерирано. Но не трябва да бъде толерирано цяла Европа, да не говорим целия свят почти, да говори, че Путин няма абсолютно никакви права на тези земи и че Путин го е направил просто защото му е щракнал с пръст. Не. Тези земи са руски. Украйна до сега никога не е съществувала. До 1912 година, когато за първи път Владимир Ленин е помислил, че в тези земи трябва да има Украйна. Украинците са измислени от поляците още по време на Киевска Рус, което между другото е Русия, не Украйна, защото са мразили руснаците и са искали да направят така, че в тези земи хората да не се наричат руснаци, а украинци, което са един и същи народ. То затова пак не харесвам тази война, защото братски народ, т.е. даже един и същи народ, се избива от един друг. Тук е така. Но Владимир Путин не нападна Украйна просто защото му текна. Владимир Путин нападна Украйна, защото рускоговорящото население в Украйна, което по принцип украинския език е същото като македонския и българския, т.е.
един и същ език, тук няма значение, рускоговорящото население, населението, което се признава за руснаци, бяха подложени на терор. И то не от тогава, не от една, две, три и дори 4, 5, 6 години. Те са подлагани на терор от много отдавна. И това явно не им се харесва, виждаш ли. Това е причината Путин да нападне Украйна. На всичкото отгоре, Украйна преди войната беше заявила публично, че иска да влезе в НАТО. А НАТО не са се разбрали с Русия никога да не достига до границите на Русия. Което между другото вече е факт. Сега, буквално сега, Литва, Латвия и Естония, ако не се лъжа, са в НАТО. Което по договор не е нормално, не трябва да се случва. Защото те си имат договор. Те са си обещали един на друг. Да не говорим, че американските бази са навсякъде. Американските бази са по целия свят, а руските бази са само, военни бази са само в Казахстан, малко от Близкия изток и в Беларус. Няма други. Така че не виждам защо хората само обвиняват Русия, обаче не се замислят за истински виновник. А истинският виновник в този случай е Украйна. Да, вярно е, че Путин не знам точно как да се изразя. Путин има апетит към Украйна от много отдавна. Не знам защо. Предполагам, че е за това, но предполагам, че има някакви други причини, които аз не знам. Тук няма да се меся. Също така, някои хора приличават действията на Тръмп с тези действия на Путин. Не е вярно, защото между руснаци и украинци кръвта им е най-съща. Те са едни и същи. А между американци и иранци няма нищо общо. Те го правят само единствено за петрол и, разбира се, пари. Но Тръмп, както винаги, оприличава думите на Путин и не само той, по принцип, почти целият свят. Така че не искам да чувам хора да казват, че Путин имал нещо общо с Хитлер, виждаш ли. И дори Тръмп, въпреки че Тръмп си го заслужава до някъде, тук съм съгласен. И още нещо. Сега, щом се седнам, трябва да си кажа всичко за геополитиката. По моите виждания. Хитлер е избивал евреи и е казвал, че те са нищо, че неговата раса, арийската, е най-великата, че други раси не трябва да съществуват и че Бог избрал неговата раса. Това маче не го е казал, тук маче ви излъках. Последното. Но в момента ми се струва, че евреите не правят ли същото? Евреите не казват ли, че тяхната раса е избраната от Бог и нападат и, като изключим от картинката, че са изгонили палестинците от тяхната държава, там където те пари са се настанили, тук е виновно и тук са виновни и ООН, но това няма да го подчертавам. Те казват, че са избраните от Господ. Сега няма да навлизам в подробности, просто казвам, че това не е правилно. Според мен всички хора сме еднакви, всички хора имаме еднакви права и равни свободи. Също така, някои хора това го пропускат, хората имаме и еднакви задължения. Но някои хора мислят, че нямат такива.
И Путин ще си понесе последствията, да се надяваме, след войната. И Тръмп ще си понесе последствията. Нали, да се надяваме, защото не съм сигурен за Тръмп. Защото, нали, както винаги, от изтока, винаги лошите си получават заслужването, нали, което пак не е според мен правилно. Защото не всички са лоши там, но това, нали, сега няма да го обяснявам. А от Запада аз не си спомням някой да бъде съден. Чърчил не мисля, че е съден за геноцида в Индия. Но, да, това е общо взето каквото исках да кажа. Тези, които са прозападни, ако са останали да слушат, радвам се, че ме изслушахте и ако някой може умно, подчертавам умно и с доказателства да ме обори по някоя тема, да заповяда. Аз по принцип мога да си променя мнението, ама искам да има истински причини. И не гледайте знамето зад мен. Не го правя, защото имам руска кръв и това мача си личи. Нямам нищо общо с Русия. Просто мисля, че така е правилно. Както казах, всеки може да ме обори в коментарите. Но с доказателства. Не само да ми каже, братле, ти не си правилен. Не, искам доказателства. Или поне солидни такива. Това беше от мен. И още нещо, 100% ще ми свалят клипчето, защото TikTok, Instagram са западни, предполагам. И казах някои неща, които може да ни им харесат. Да се надяваме скоро време да ни изчезне клипа и всеки, който му хареса, да го лайкне. Чао!